Верно ли бе? А, той се тръгна бързо, отворете, той мисли, че няма деца тук. Аз не знаех, че ще дойде. Ой, той на български говори, той е дядо Коледа. Много в тази къща много. Мога ли да вляза? Чакай. Не, влизай така, няма страшно. Ой, не ще влизаме такова. Добър вечер на всички. Там е ухата. Така. Ох, че от дълъг път и за вас. Далече. Оставих Еленчетата на другата улица, обърках адреса. О, ето ни. Деца, я да видя кой е най-послушен от вас да видя. Аз! Тати иска да е най-послушен. Объркахте ме. Кой е най-послушен? Ето това момче каза най-първо. А кой е после това послушен най-друг? Вие сте всички най-послушен. Така. Дядо Маja ще пиеш и на ръки или не? Ами, кой ще кара шейната, не знам. Не може да пие. Аз идвам от Северния полюс, там е студено. Мога да пия един швепс с малко витича. Охо! Да последна. Абе, какво ми тежи на хръба, бе? Той дядо Коледа. Какво му тежи? Какво ми тежи на хръба? Какво му тежи, бе? Подаръци! Оле! Къде са подаръците? В твоята чанта! Аз съм ги носил през цялото време. Чакайте да видиме. Какво става тук? Дядо Коледа, за дядо Мраз, за майките и бащите имаш ли подаръци? Само ако се слушали. Ако са слушали, аз знам, че те. Деца, майките ви слушаха ли ви през годината? Да! А татковците слушаха ли те? Не! Значи за татковците ще има подаръци. Не съм си взел меда с лимон, затова кашлям. Сега, кой иска подаръци? Знаете ли, че който иска подаръци, трябва да каже на дядо Коледа, дядо Мраз, по едно стихотворение или песничка, или да танцува нещо. Кой иска да ми каже някакво песничка, стихотворение или да потанцува пред дядо Коледа? Айде вие двете заедно и с такова и тайло на хипопотамъс. Не бе, той иска само вас да ви чуе. Аз друго ще направя, бе, деца. Чакай да видим сега какво ще... Ето, бърка дядо това. Коледа. Каквото извада? Я да видим първият подарък. На кой ще бъде? Че да видим този подарък какъв е. Чакай да видим. Учелата съм си забравил. Ани... Не се чете. Сигурно. Кой е? Анито! Не. Аника! Аника, май. Кой е Аника? Добре, айде после ще такова. Първо обаче